Сливен, градът на 100-те войводи, разположен в подножието на сините камъни, мекият климат и разнообразният релеф позволяват практикуването на различни спортове, но спортът с дългогодишни традиции в града е колоезденето. Със своето централно местоположение, Сливен играе важна роля в колоездачната обиколка на България. Жителите още помнят с гордост своите медалисти от пистови състезания от изминали години. Днес обаче градският колодрум е развалина. Време е това да се промени. Проектът реновация на открития колодрум планира да вдъхне нов живот на това градско бижу. Преустройството предвижда модернизирането на колодрума в мултифункционално спортно и културно съоръжение. Достигайки категория 3 по изискванията на Международната колоездачна асоциация, колодрумът ще може да бъде домакин на национални и международни състезания на открито. Също ще осигури възможност за професионални тренировки по пистово колоездене. В центъра на съоръжението е предвидена тренировъчна зона за други спортове, като пъмп-трак колоезденето, които могат да запалят интереса към професионалните велодисциплини. Игрище за мини-футбол осигурява възможност за тренировки и турнири за деца, младежи и непрофесионалисти, а именно там могат да бъдат открити бъдещите национални таланти. Също толкова значима е и възможността за провеждане на различни събития на открито, като концерти, лятно кино и фестивали. Сини козирки са разположени частично над трибуните, покрити с фотоволтаични панели, осигуряващи електроенергията, необходима за съоръжението. Нова сграда, ситуирана от едната страна на трибуните, осигурява необходимите помещения за функционирането на съоръжението. Проектът реновация на открития колодрум се простира отвъд подобряване на визията на колодрума. Осигурява се възможност на българските колоездачи да развиват и на открито пълния си потенциал във всички дисциплини. Така спортисти, жители и посетители могат да се насладят на вълнуващия свят на спорта, културните събития и фестивалите.